Искаш да събираш дъждовна вода, но се чудиш това няма ли да изглежда грозно в двора. Добрата новина е, че вече има декоративни резервоари за дъждовна вода, които са едновременно практични и красиви. В това видео ще ти покажа защо те са идеален избор за малък двор. Много хора живеят в къщи с ограничено пространство около водостока и класическият голям резервоар не винаги е удобен и естетичен. Затова декоративните модели са създадени точно за такива случаи. Декоративният резервоар е резервоар за дъждовна вода, който изглежда като част от двора. Има модели с визия на дърво, камък, керамика или дизайнерски колони. Така резервоарът за дъждовна вода не се набива на очи, а дори допълва визията на пространството. Тези резервоари са идеални за малки дворове, къщи в града, тераси и градини с ограничено място и хора, които държат на визията. Обикновено са в обем от 200 до 500 литра, което е напълно достатъчно за цветя и умерено поливане. Използват се същото като при стандартните резервоари. Свързват се към водостока и събират водата автоматично при дъжд. След това можеш да използваш водата чрез кран за поливане, пълнене на лейка или миене на двор. Основните предимства са, че спестяваш вода и пари, използваш ресурс, който иначе се губи, резервоарът изглежда добре и е идеален за малки пространства. Ако искаш практично решение за събиране на дъждовна вода, но без да разваляш визията на двора, декоративният резервоар за дъждовна вода е идеален избор. Ако не си сигурен кой модел е подходящ за твоето място, можеш да се свържеш с нас за безплатна консултация. balkanenergy.bg